007. Можете да подкрепите с SMS групата от Струмско в Благоевград. Айде, бабо, айде! Искаме нови чорапи! Участието ви в нашата SMS игра може да ви осигури едно невероятно пътуване до Венеция по време на карнавала там, така че гласувайте, подкрепете вашите фаворити. Скъпи гости от карнавала на Венеция. на веселието тук на площада, осетете скъп спомен от преживяното, прекрасни сувенири, маски, ръчна изработка. Можете да намерите в магазина за сувенири на културно-информационния център на площад Кракра. На щандовете за сувенири, както и в Общинския младежки дом. Ако искате да видите на живо как майсторите от Петнишко правят своите маски, посетете работилницата за маски в Общинския младежки дом. Там можете и да се снимате за спомен в фестивалното весело ателие. Също така искам да ви напомня, че празника не свършва. Днес от 18 часа тук на площад Кракра ще продължим с сурвакарска зуница с участието на гостуващите трубадури от град Будва, Черна гора и маскарадна група коледари и каравещици от град Лесковък, Сърбия, както и наши танцови състави от читалищата в квартал Църква и село Кладница. Благодарим на групата от Струмско. Нека да дадем възможности на следващите участници. Благодарим ви! Добър ден, скъпи сънародници! Честит ви празник от мене, Георги Първанов, и желая всичко. Значи, дойдел съм днес във вашия град, както знаете, той е мой, аз съм от Перник. Да ви разясня какво означава АБВ, нашата формация. АБВ означава аз, Георги Първанов, Бойко Борисов и вие народа. Благодаря. И ние благодарим на сурвакарска група при Народно читалище Никола Вапцаров, квартал Струмско, град Благоевград, област Благоевград. Наистина атрактивно, наистина много весело група. Нека да видим участието на сурвакарска група при Народно читалище Отец Поинки, село Витановци, община Перник, област Перник. Група при читалище Просвета, село Чарган, община Тумча, област